Ще кажа, мога да намали музиката малко. Мерси. Много хубаво за тази кола. Колко километра навъртате ви с него? Тая година какво сте я правили? Тая година малко, тая година имаме 3000 км. 3000? Да. Че то с автобус ли ходи на участие? С Голф го карам. Добре. Не, то тази криза, COVID, мови, то нормално. Да, вим на колко километра това? Колко се напише? 68 000, това реални ли са или сте барали? Реални. Браво, добре. Добре, този камерджия е много добър, много кеф. Има ли масаж тук? Няма, има само на предните седалки. Шияцо? Има... Или? Часовник иначе има. Закъснявате ли много за участие? Не. Не, защото аз... Само с тази кола закъсняваме, ако сме с Голфа, сме на време, даже подраняваме. Аха. Има ли пари там, докато пеете такова? Там няма, затова съм в шоферлъка, там има пари. Има ти, че си цял ден. Да, това е. Мале. Това влезна тук вихрушка. И възглавен си има, той си спи докато пътува. Това е много опасен мей. Ама той затова предпочита Голфа, защото там може да легне тук. Да, бе, това много пречи тук, бе. Това, що не ми го докарате, такова ще го изтръгна, няма проблеми. Ай ще се разберем.